Благодаря ви, господин президент, госпожо комисар. Комисията по регионално развитие в своето становище подкрепя предоставените възможности за опростяване и по-голяма гъвкавост в предложението за Европейски фонд за морско дело и рибарство, както и за допълняемост и синергия с другите фондове и програми на общността. Подчертаваме, че е необходимо в бъдеще да се насърчава интегрираното управление на морските региони във връзка с трансграничното сътрудничество, макрорегионалните стратегии и възможностите за регионално развитие. Приветстваме факта, че предложението засилва връзката на фонда с опазването на околната среда и екосистемите и предлагаме 30% от бюджета да бъде насочено за смекчаване на последиците от изменение на климата. Не сме съгласни с редуциране на бюджета и предлагаме да бъде съхранен бюджета от сегашния планов период. Надяваме се, че ще бъдат включени и мерки за устойчив риболовен туризъм, които имат добавена стойност по отношение на създаване на заетост и диверсификация. Необходимо е и подкрепяме мерките за връзка с научните изследвания и насърчаване на партньорството в научните изследвания. Благодаря ви.